Добър следобед, скъпи приятели, и много се радвам да се запознаем. Днес, в нашия уебинар, ще говорим за новите продукти от серията Envitel. Първите продукти, за които ще говорим. Това е Envitel, който съдържа желязо. Това е нов продукт, който съчетава много важните и емблематични качества на няколко продукта, за които ще говорим. Но само да говорим за продукта не е много интересно. Затова предлагам да разгледате възможностите на този продукт в контекста на основния проблем за превенция, че можем да го използваме. Само няколко думи за себе си, казвам се Дария Киншт. Аз съм медицински експерт в Siberian Wellness Corporation. Имам дълъг практически опит в здравеопазването. В момента преподавам в медицински университет. Втората ми специалност, освен основната на тази интегративна медицина, е диететиката, в която имам и специално образование. Нека се върнем към основната ни тема. Ако говорим за желязо, почти всеки от нас има въпрос относно анемията в главата си. Това е доста често срещано. Първо, жените знаят за силата на физиологичните характеристики. Това е специална рискова група и тук съм дал статистика на този слайд. Това са най-новите данни на Европейската хематологична асоциация, които са открити относно разпространението на анемията в Европа за 2024 година. Те засягат децата и това е много важен момент, на който се обръща специално внимание. Защото, вижте, всеки 5 деца под 4 години имат анемия. Това са много малки деца, които все още не притежават чертите, присъщи на периода на пубертета. Това не са тийнейджърки. Безусловната анемия може да бъде напълно различна. Но 90% от анемията е свързана с дефицит на желязо. Това са най-често срещаните видове анемия. Всички останали са много поредки. При децата, с напредване на възрастта, процентът на анемията намалява до почти 6%. Това е много добро, но остава доста високо. Защо винаги обръщаме специално внимание на децата? Защото основната разлика при всяко дете е, че то продължава да расте и да се развива. Ако има дефицит на някои микронутриенти, това влияе на развитието на цялото тяло и здравето като цяло. Като цяло желязото е един от най-важните елементи, необходими за живота. А дете, с дефицит на желязо, няма да може да реализира пълния потенциал, който му е присъден от природата и родителите. За съжаление, той ще влезе в зрелия си живот с определени черти. Ако това не бъде коригирано на време. Що се отнася до разпространението на анемията при възрастни, според Световната здравна организация тя е около 30% в света. В Европа той е по-нисък, защото всякакви дефицитни условия са свързани с социално-икономическото ниво на страната и всеки индивид. В Европа тя варира в различни региони до 17% сред възрастното население. В рисковата група основно се показват жени в репродуктивна възраст. Това също е много важен момент и вече споменах тази жена. Това е основната група рискове, причинени от физиологични характеристики. Въпреки че сега в Европа няма глобални проблеми с възможността за получаване на микронутриенти, има тенденция към увеличаване на честотата на анемията през последните 20 години. И това не е много добра тенденция. За да разберем за какво говорим, е необходимо да се разграничат две понятия. Дефицитът на желязо представлява намаляване на общите запаси от желязо в тялото по различни причини. То се появява поради недохранване, малабсорбция стомашно-чревния тракт, кръвозагуба и повишена нужда, например по време на бременност. А железодефицитната анемия вече е патологично състояние, при което в организма, поради намаляване на нивата на желязо, се нарушава образуването на червени кръвни клетки и хемоглобин. Много добре разбираш, че това вече е сериозно състояние, което засяга състоянието на цялото тяло. Защото основната функция на хемоглобина е да доставя кислород до всички органи и тъкани в тялото. В тази връзка е много важно никой да няма анемия. Бих искал да обърна вниманието ви, че анемията с дефицит на желязо вече е крайна проява на недостиг на желязо. Все пак ще обсъдим с вас какви функции изпълнява желязото в тялото.
Но като цяло, когато железодефицитната анемия вече се е формирала, желязото вече е недостатъчно във всички останали етапи. Съответно, абсолютно всички функции на желязото страдат, с изключение на синтеза на хемоглобин и червени кръвни клетки. Това е много важен момент, върху който ви моля да насочите вниманието си. Този слайд показва процесите, загубите и възстановяването на железни запаси в нормални, дефицитни и анемични зони. И какви тестове ни трябват, за да диагностицираме дефицит на желязо или анемия? Латентният дефицит на желязо обикновено се определя от количеството желязо, отложено в тялото. Основният показател за тази ситуация е нивото на феритин. Тук можете да намерите данни за деца и възрастни. Обръщам ви внимание, че феритинът не е само един от основните маркери на отложеното желязо. Той е и протеин от танар. Остра фаза. То се увеличава при някакъв хроничен възпаление в тялото. Здесь приведены данные для детей и взрослых, но хотелось бы еще обратить ваше внимание на то, что ферритин, кроме того, что это один из основных маркеров, так скажем, депонированного железа, кроме всего прочего, это еще и белок, так называемой острой фазы, то есть белок, который повышается при каком-то хроническом воспалении в организме. И, соответственно, если ферритин снижен, да... Ако феритинът е намален при нормално ниво на седиментация на еритроцити и сиреактивен протеин, това е дефицит на желязо. Но ако феритинът е повишен и едновременно с това се повишават още две индикатора, тогава въпросът не е, че тялото е наситено с желязо. Това е признак за хронично възпаление в тялото и причина да се консултирате с лекар възможно най-скоро, за да установите причината и да я елиминирате. Полезно е да се дефинира анемията много по-често. Използваме пълен кръвен тест. Всеки от нас приблизително разбира, когато става въпрос за анемия, защото основният индикатор за анемия е спадът в нивата на хемоглобин и червените кръвни клетки. Тук данните са напълно различни за жените и мъжете. Децата под 5 години имат свои нива според възрастта, затова не ги посочих тук. Там, на 1 година живот, новородените в първите дни на живота имат някои норми през следващия месец, други и така нататък. Затова не посочих тези норми. Моля, имайте предвид, че бременните жени имат различни нива на хемоглобин. Ето нормите в съответствие с критериите на Европейската хематологична асоциация. Следователно можем да заключим, че желязото е необходимо в организма за синтеза на хемоглобин. Но тя е необходима и за формирането на енергия. Всички редокс процеси, в резултат на които се осъществява синтезът на енергия, се случват с участието на желязо. А енергията е необходима за жизнената активност на всяка клетка и цялото ни тяло. Да, без желязо тези процеси са невъзможни, защото желязото е основният фактор на всички ензими, участващи в образуването на енергия. В този смисъл, когато някой има дефицит на желязо, ние го разбираме по симптомите. Основните симптоми са бърза умора и намалена толерантност към физическа активност. Тялото няма да има достатъчно енергия дори за нормален ежедневен живот. Освен това, няма да е достатъчно за някои светли постижения и дела. Какво друго е важно? Желязото участва в процесите на детоксикация. Дефицитът на желязо влияе на процесите на детоксикация и токсините постепенно започват да се натрупват в организма. Това не са преработени токсини, които идват от външната среда и токсини, образувани в резултат на жизнената активност на всяка клетка в тялото. Тъй като желязото е част от цитохромите, това е фаза 1 на детоксикацията в черния дроб. Оказва се, че без желязо процесите на детоксикация също са невъзможни. И ти няма да се чувстваш добре, ние няма да се чувстваме добре. Искам да обърна специално внимание на факта, че желязото е част от миоглобина. Това е гладкомускулен протеин. Съответно, подвижността на всички вътрешни органи, например червата, се нарушава. При бременни жени контрактилността на матката може да бъде нарушена.
Що се отнася до процеса на раждане, може да има някои патологични отклонения в самия процес на раждане. Защото мускулите на матката, които трябва да участват в изгонването на плода от тялото на майката, нямат достатъчно сила. В тази връзка рискът се увеличава не само за жената, но и за детето. За новородено рискът от нараняване се увеличава. Сред другото, желязото регулира синтеза и метаболизма на тиреоидните хормони. В този смисъл енергийният метаболизъм се нарушава. Тъй като хормоните на щитовидната жлеза регулират енергийния метаболизъм, не можем да отслабнем с дефицит на желязо, дори ако спазваме диета и упражнения. При дефицит на желязо е невъзможно лесно да се отървете от излишните килограми. Ако имаме такава цел, това също е много важен момент. Желязото е от съществено значение за синтеза на колаген. Колаген. Това е структурата на абсолютно всички наши органи и тъкани. Младостта на кожата ни се регулира от синтеза на желязна ДНК. Това означава предаване на наследствена информация. Сред другото, желязото е необходимо за функционирането на основните клетки на имунната система. Оказва се, че когато говорим за анемия и я свързваме с недостиг на желязо, това е само върхът на айсберга. Вижте огромния брой процеси, които са невидими за окото и които не винаги усещаме, но имаме в резултат на недостиг на желязо. Причините за недостига на желязо може да са свързани с ниския му прием в организма. Това най-често се дължи на елементарни причини. В повечето случаи това е проблем както при деца, така и на възрастни, които са на силни рестриктивни диети. Лошата асимилация също е много важен момент. Защото всяко, дори циклиращо, заболяване на стомашно-чревния тракт може да наруши процесите на абсорбция на желязо. Когато говорим за желязо и други минерали, желязото, на първо място, е необходимо за живота на микроорганизмите. Ако съставът на микробиотата в нашето тяло бъде нарушен, желязото няма да бъде абсорбирано. Патогенната микрофлора може да се използва за собствените си жизнено важни функции, за изграждане на бактериални филми и увеличаване на тяхната резистентност. Затова и този проблем трябва да бъде решен на време чрез възстановяване на състава на микробиома. Трябва да се грижиш за стомашно-чревния тракт и да се храниш правилно. Разбира се, това е на първо място. Абсорбцията на желязото ще зависи пряко от това. Кръвозагубата при жените е физиологичен процес или е свързан с бременност и раждане, особено при повторна бременност. Това е специална рискова група. При мъжете кръвозагубата е посериозна, трябва да търсите причината. В повечето случаи това са или хематологични заболявания, или други заболявания, свързани с увеличена загуба на кръв. Първо, ако мъжът има анемия, е необходимо да се изключи микрокръвоизливът на стомашно-чревния тракт. Това е много важен момент за здравите мъже. Анемията е напълно нехарактерна, не е рискова група. Но ако мъж бъде диагностициран с анемия, това е само върхът на айсберга. Трябва да търсите по сериозни причини за кръвозагуба. Тук можем да включим и донори, когато хората умишлено даряват кръв многократно в продължение на много години. Това е прекрасно добро дело, но трябва да помниш за здравето си. След това е необходимо да се възстановите добре. Повишени нужди тук можем да включим деца по време на активен растеж, разбира се, бременни и кърмещи жени, спортисти и хора, които са много активни в спорта. Там, разбира се, се изисква и много желязо. Има още една точка, на която бих искал да обърна вниманието ви. Факт е, че дори ако елиминираме дефицита на желязо, ще има недостатъчен прием на други микронутриенти. То независимо от железа, дефицит этих микронутриентов может способствовать развитию именно железодефицитной анемии. И, безусловно, особое внимание, если мы говорим уже о коррекции анемии, нужно уделять количеству белка. По-специално, витамин B1-2, фолиева киселина, витамин А, витамин И, витамин С и мед могат да допринесат за развитието на железодефицитна анемия. Ако говорим за корекция на анемията, трябва да обърнете внимание на количеството протеин, което идва с храната. Защото самият глобин в хемоглобина е протеин и по някаква причина трябва да се синтезира в тялото.
Затова във всяко отношение трябва да затворим всички дефицити. За да се елиминира анемията с дефицит на желязо, кой е изложен на риск на този слайд? Вече споменахме всички тези групи по-рано. Отново, всичко е събрано на този слайд. Разбира се, това са деца и тийнейджери. По време на активния растеж дефицитът на желязо е особено важен за преждевременно родени бебета. Защото недоносените бебета нямат време да образуват железен склад в утробата. Майките и спортистите, които споменахме, хората, които следват горещи, рестриктивни диети, особено веганите, тъй като желязото в растителните продукти не е хем и се абсорбира по-малко. Въпреки че съдържанието на желязо в растителните продукти е много по-високо. Отново, то се смили и е много по-лошо в сравнение с продуктите от животински произход, при които по принцип съдържанието на желязо не е толкова високо в процентно изчисление. Но се усвоява много по-добре, защото формата там е различна. Абсолютно всички жени в репродуктивна възраст, възрастни хора поради влошаването на асимилацията, хора с болести, съпроводени с кървене. Също така, кръводарителите, които даряват кръв редовно, говорят за стомашно-чревния тракт. Вече го обсъдихме с теб. Хронични инфекции, паразитни заболявания, особено на стомашно-чревния тракт, поради факта, че желязото просто няма време да бъде абсорбирано от човешкото тяло. Всичко се използва за покриване на нуждите на патогенни микроорганизми и паразити. При дългосрочната употреба на различни лекарства, усвояването на желязо също може да се влоши. Отново, специално внимание. Бих искала да обърна внимание на бременните жени, и тук е много важно да се има предвид, че дори латентният дефицит на желязо без анемия е свързан с дисфункция на щитовидната жлеза. Плодът расте и се развива вътре в утробата благодарение на хормоните на щитовидната жлеза, които майката му доставя. Ако майката има дисфункция на щитовидната жлеза, плодът ще получава много по-малко хормони. И те регулират растежа и развитието, и не толкова физическото развитие на всички органи и системи, колкото основите на висококачественото когнитивно развитие в бъдеще. Дефицитът на желязо може да бъде свързан с усложнения при бременност, раждане и следродилния период. Това е рискът от преждевременно раждане и отлепване, плацента и усложнения по отношение на това, което по-често оперативно раждане и следродилно кървене, анемия и т.н. Анемията автоматично се счита за хипогалакция, защото тялото я възприема като заплаха за живота на майката. Съответно, процесите, които изискват максимално количество енергия, се ограничават. За да помогне на тялото на майката да се възстанови. Лактацията в този случай е процесът с максимална енергопотребление. Той ще се срути съответно. Жените може да изпитват недостиг на мляко, като в този смисъл няма да могат да хранят детето си правилно. Забавяне на растежа на плода при последващо световно когнитивно разстройство при деца. Дефицитът на желязо е много честа ситуация. Започнахме с данни за разпространението на анемия. Тъй като анемията е крайна проява на желязен дефицит, за да видите реалната статистика, можете да умножите всички дадени числа по 2 или 3. Това ще бъде истинската картина на скрит дефицит на желязо. Затова, идеално, дефицитът на желязо трябва да бъде елиминиран при всяка бременна жена. Дори преди зачеването или в ранните етапи на бременността, ако бъде открито. Следете тази ситуация не само по време на бременност, но и след раждането. Основните причини отново са на този слайд. Какъв трябва да бъде основният фокус при елиминиране на анемията и дефицита на желязо? Какво е необходимо, кои точки трябва да се вземат предвид, няма да се задълбочавам в това, вече говорихме за това достатъчно подробно. Сега те са доста чести при симптомите на желязен дефицит и повечето от нас ги познават. Това са умора и лоша толерантност към хлад. И малко световъртеж и бледност на кожата и така нататък. Това е промяна във външната кожа на лигавиците, тъй като кожата и лигавиците са най-големият орган. Да, никой не може да се сравни с кожа, но не се счита за жизнено важна. Затова, когато има дефицит на кожата, тя получава хранителни вещества и желязо според остатъчния принцип.
Съответно, кожата, ногтите и косата се променят много бързо. И това става все по-забележимо. Лоша толерантност към физическа активност, за която вече говорихме, тъй като тялото няма достатъчно енергия, намален апетит, внимание, способност за учене при децата. Как можеш да подозираш? Поведението им се променя и има епизоди на необяснимо, агресивно и предизвикателно поведение. Тези епизоди много често са свързани с дефицит на желязо. Разбира се, ученето се влошава. Процеси на учене с усвояване на нов материал при възрастните хора. Дефицитът на желязо се проявява чрез намаляване на когнитивните способности и това също не е много добър симптом. Но това е много важно. Обърнете внимание на първите симптоми. Един от първите винаги е нарушение на поведението, особено при децата, бърза умора и дефицит на вниманието. Много е важно да обърнете внимание на това на време. А сега, всъщност, към новия ни продукт. Той комбинира всички най-добри продукти, които вече имахме в асортимента. Нека се обърнем към основните му компоненти. Всасываются не как обычные элементы, а они всасываются как белки, то есть белок, содержащий железо. Да? И это очень хорошо, потому что мы таким образом решаем вопрос биоусвоения. Мы повышаем усвоение железа до максимально возможных цифр. Выше 90% в хелатных формах усваиваются элементы. Хорошая доза железа, 30 мг железа в одной капсуле. Это очень хорошая профилактическая доза. Здесь в составе есть основные компоненты, то есть кофакторы, синергисты, которые не только улучшают усвоение железа, как, например, витамин С, но и необходимы железу в осуществлении всех его функций. Желязото в новия продукт Венвител е в хелатирана форма. Тоест, желязото се комбинира с аминокиселината глицин, наричана още желязобизглицинът. Какво е предимството на хелатните форми? Витамины В6 и В12, собственно говоря, в любом случае, и все эти витамины тоже достаточно хорошие. И това е много добре, защото по този начин решаваме проблема с асимилацията. Увеличаваме абсорбцията на желязо до най-високите възможни стойности. Елементите в хелатирани форми се абсорбират с 90%. Една капсула съдържа доза желязо, 30 mg. Что еще очень важно, новый продукт Элемвитал с железом содержит экстракт элеутерокока. Это один из основных растительных адаптогенов, очень мягко действующий. Съставът съдържа и кофактори, необходими за изпълнението на другите функции на железата. Например, мета допринася за нормалния транспорт на желязо в тялото. Моля, имайте предвид, че витамините B6, B9 и B1-2 са необходими за хематопоезата. А в новия продукт имаме L-метилфолат, който е активната форма на фолиева киселина. Витамините B6 и B1-2 също са в доста добра и ефективна доза. Те са необходими за процесите на хематопоезата и образуването на червени кръвни клетки. Витамина допринася за нормалния метаболизъм и поддържане на желязото. Той също така поддържа нормалното състояние на лигавиците и кожата. Именно тези органи страдат от недостиг на желязо на първо място. Той е един от основните растителни адаптогени с много лек тоничен ефект. Какво е адаптация? Това е формиране на устойчивост и устойчивост на тялото към вредни фактори. Произходът на тези фактори може да бъде всичко – физически, химичен, биологичен. С помощта на адаптогените тялото намира вътрешни резерви, за да се адаптира към нова ситуация. И това се случва с минимални разходи. Адаптацията е в основата на нашето оцеляване като вид. Екстрактът от елеутерокок помага на тялото в настоящата ситуация. Открихме, че дефицитът на желязо засяга абсолютно всички органи и тъкани. Екстрактът ще помогне на тялото бързо да се възстанови, да се върне към нормалното и да функционира с пълна сила. Един от първите симптоми на дефицит на желязо е умората. В този смисъл екстрактът от елеутерокок помага за облегчаване на първите симптоми. Позитивният и радостен поглед към живота се възстановява побързо, така че има сила за всичко. Кои са основните предимства на продукта?
Максимално усвояване на желязо, неговата бионаличност е над 90%. Тъй като е съединение с аминокиселина, няма дразнещ ефект върху чревната лигавица. Съответно, няма странични ефекти, които обикновено се свързват с желязни препарати. Особено когато става дума за желязни препарати с неорганични желязни соли. При такива форми могат да се появят неприятни симптоми от стомашно-чревния тракт. Повтарям, те не могат да бъдат в този продукт, тъй като няма свободно желязо преди абсорбцията в кръвта. Ефективна профилактична доза на хелатирана форма на желязо. Если анемия, мы с вами сказали, что, да, может быть, 16-17% среди женщин это не так вроде бы как и много, ну, хотя это почти у каждой пятой или шестой, то здесь, если речь идет о дефиците железа, о скрытом, да, так скажем, дефиците железа... Вече казахме, че хората със специфична диета са изложени на риск от дефицит на желязо. Така веганите могат безопасно да използват този продукт за предотвратяване на дефицит на желязо. За кого е подходящ този продукт? Обсъдихме всички групи хора, които може да имат нужда от това. Това е огромно поле за активност. Дори ако вземем само жени в репродуктивна възраст. Проблемът е глобален. Статистика от 16-17% означава, че около една на всеки 6 жени има анемия. Говорейки за скрит дефицит на желязо, процентът ще е по-висок и не всеки знае за наличието на дефицит. Желателно е да се диагностицира и елиминира на време. Това ще подобри благосъстоянието и ще увеличи активността. Определено искам да уточня, че патологичното състояние се коригира изключително с лекар. Защото има много причини за анемия. Може би не познаваме всички. Продуктът със сигурност може да се използва като допълнителна терапия за корекция на анемия. Колко време? За да се елиминира анемията, е необходимо различно време в различни ситуации. Дори когато анемията е елиминирана, това не означава, че дефицитът на желязо е елиминиран. Затова, когато нивото на хемоглобин се нормализира, си струва да се пие продуктът за депозит още 3 месеца. Тоест, при липса на анемия трябва да помните за скрит дефицит на желязо и да го предотвратите. Продуктът е подходящ независимо от диета, здраве, начин на живот, възраст, пол. Следващият продукт, който ще обсъдим с вас днес, е Envitel, който съдържа калций. Ще разгледаме и нейните възможности в контекста на дефицита на този важен макронутриент. Калций от всички макронутриенти се съдържа в тялото в максимално количество. Тя е на 4-то място след протеините, мазнините и въглехидратите. Съответно, общото съдържание на калций в тялото на обикновен възрастен е до 1,5 кг. Или 3% от общата маса на човек. 99% от калция се намира в костната тъкан. Но всъщност можем да разглеждаме костната тъкан като депо. Въпреки това, разбира се, костната плътност е много важна константа за общото здраве. Но не забравяйте за 1% от калция, който се съдържа в кръвта в свободна форма. Защото този 1% е натоварен с огромен брой жизнено важни функции на калция в организма. В този смисъл нивото на калций в кръвта е стриктна константа на хомеостазата на организма. Той е много строго контролиран от хормони, основно паращитовидния хормон. Когато нивото на калций излезе от нормалното, регулаторният процес се активира незабавно в здравото тяло. В същото време се активира друг механизъм, който поддържа нивото на калций в кръвта. Този механизъм активира абсорбцията на калция в червата и забавя отделянето му от бъбреците. Важно е да се разбере, че калциевите резерви в костната тъкан се обновяват напълно в рамките на 8-1-2 години. Преди се смятало, че е важно да се формира костна тъкан докато човек расте, т.е. до 20-25 години. И след това трябва да поддържате здравето на костите до края на живота си. Новите входове променят подхода. Оказва се, че трябва да обръщаш внимание на костната тъкан през целия си живот, защото тя е основният източник на калций. Необходимо е да се предотврати дефицит на този макронутриент през целия живот. Съответно, калцият влияе на денталното здраве. Освен това, калцият е отговорен за активирането на възбудимите клетки и структури. Това е цялата невромускулна трансмисия, от работата на вътрешните органи до свиването на скелетните мускули.
достаточное внимание, но поскольку костная ткань– это основное депо кальция, то, соответственно, профилактировать дефицит этого Калцият регулира микроэлемента баланса между в течение процесите на всей възбуждане и жизни. инхибиция в нервната На что система. отвечает кальций? Безусловно, да, это основной структурный компонент костной ткани, при этом не стоит забывать, Затова что костная невролозите ткань– смятат это калцият еще за и важен мать елемент клетки за зубов. поддържане на баланс и Соответственно, хармония. здоровье зубов Необходим е за также предаване на сигнали вътре в вопросы могут клетките. быть и к кальцию в том Тази числе. сигнализация се осъществява с Кроме помощта всего, на кальций калциеви иони. отвечает за активацию любых возбудимых клеток и структур, то есть это вся нервно-мышечная передача, то есть работа, по сути, абсолютно всех Той е необходим за внедряване на нервно-красновратных генетична клеток, информация и регулира мускулатуры и так съдовия далее и тому тонус, подобное. отделянето на хистамин. И кроме этого, кальций, он регулирует равновесие между процессами возбуждения и торможения. Калцият влияе на интензивността на алергичните реакции, както и на много други процеси в организма. Моля, обърнете внимание, 1% от калция, съдържащ се в кръвта, изпълнява множество различни функции. Азия. Внутриклеточный сигналинг, он осуществляется с помощью, в том числе, ионов кальция. Он участвует в процессах свертывания крови. Без него не работают белки, которые отвечают за прекращение кровотечений. Желязото в новия продукт Венвител е в хелатирана форма. Проблемы могут быть очень достаточно серьезные. Тоест, желязото се комбинира с аминокиселината глицин, наричана още желязо без глицинът. Какво е предимството на хелатните форми? Интенсивность аллергических реакций и многие другие процессы в организме. То есть, обратите внимание, вот этот 1% кальция, который содержится в крови, он... И това е много добре, защото по този начин решаваме проблема с асимилацията. Увеличаваме абсорбцията на желязо до най-високите възможни стойности. Елементите в хелатирани форми се абсорбират с 90%. Обратите ваше внимание на то, что кроме Една капсула съдържа доза желязо, 30 mg. Могут использоваться продукты, богатые кальцием, ухудшает усвоение кальция, избыток белка животного происхождения, при этом недостатък тоже может серьезно сказываться, поэтому... Съставът съдържа и кофактори, необходими за изпълнението на другите функции на железата. Например, мета допринася за нормалния транспорт на желязо в тялото. Моля, имайте предвид, че витамините B6, B9 и B1-2 са необходими за хематопоезата. А в новия продукт имаме L-метилфолат, който е активната форма на фолиева киселина. Витамините B6 и B1-2 също са в доста добра и ефективна доза. Те са необходими за процесите на хематопоезата и образуването на червени кръвни клетки. Витамина допринася за нормалния метаболизъм и поддържане на желязото. Той също така поддържа нормалното състояние на лигавиците и кожата. Именно тези органи страдат от недостиг на желязо на първо място. О молочных продуктах, которые на самом деле максимально сыр твердых сортов богат кальцием, максимально богатый кальцием. Той е един от основните растителни адаптогени с много лек тоничен ефект. Какво е адаптация? Това е формиране на устойчивост и устойчивост на тялото към вредни фактори. Произходът на тези фактори може да бъде всичко – физически, химичен, биологичен. С помощта на адаптогените тялото намира вътрешни резерви, за да се адаптира към нова ситуация. И това се случва с минимални разходи. Адаптацията е в основата на нашето оцеляване като вид. Екстрактът от елеутерокок помага на тялото в настоящата ситуация. Открихме, че дефицитът на желязо засяга абсолютно всички органи и тъкани. Екстрактът ще помогне на тялото бързо да се възстанови, да се върне към нормалното и да функционира с пълна сила. Един от първите симптоми на дефицит на желязо е умората. В този смисъл екстрактът от елеутерокок помага за облегчаване на първите симптоми. Позитивният и радостен поглед към живота се възстановява побързо, така че има сила за всичко. Кои са основните предимства на продукта? Максимално усвояване на желязо, неговата бионаличност е над 90%. Тъй като е съединение с аминокиселина, няма дразнещ ефект върху чревната лигавица. Съответно, няма странични ефекти, които обикновено се свързват с желязни препарати. Особено когато става дума за желязни препарати с неорганични желязни соли. При такива форми могат да се появят неприятни симптоми от стомашно-чревния тракт. Повтарям, те не могат да бъдат в този продукт, тъй като няма свободно желязо преди абсорбцията в кръвта. Ефективна профилактична доза на хелатирана форма на желязо.
медь, витамин А, витамин С, цинк – это основные элементы, которые, да, витамины, без которых кальций вообще не сможет реализовать все то хорошее, о чем мы с вами только что говорили. И теперь я бы хотела перейти к костной ткани, поскольку когда мы говорим о кальции, да, вот точно так же, как мы говорили с вами о железе, что в Вече рамках казахме, фиксации че хората със жира, специфична диета са изложени на риск от дефицит на желязо. точно так же, Така когда мы веганите говорим могат о безопасно да използват този у нас продукт за предотвратяване на ассоциация дефицит на желязо. с костной тканью и За с кого е проблемами, подходящ которые този продукт? несет дефицит кальция Обсъдихме для всички костной групи ткани хора, именно. които може да имат нужда И от в това. двух словах я хотела Това е бы огромно поле за напомнить, что активност. костная ткань, Дори она ако состоит вземем из само клеток, жени в она репродуктивна состоит из възраст. органического Проблемът е матрикса на глобален. 33%. Статистика от Основа которой составляет 16-17% означава, костная ткань, че около белок една на и всеки кальций. 6 жени има Да, это анемия. принципиально важно. Говорейки за скрит дефицит на 30-35% желязо, это процентът ще е по-висок и не белок, всеки знае за нет, наличието на соответственно, дефицит. когда мы говорим Желателно е да се о диагностицира и елиминира на време. патологических состояниях Това ще подобри костной ткани, благосъстоянието и ще это увеличи не стоит активността. забывать. И Определено здесь искам да уточня, только че патологичното остаток, състояние се да, коригира по сути, изключително с конечно, очень лекар. большой остаток, да, Защото около има много 33%, причини за анемия. это минерализованные Може би не элементы, познаваме вещество, всички. как раз это соли кальция, магния, фосфор, Продуктът със сигурност которые може да се използва обеспечивают като именно допълнителна плотность терапия за костной корекция на ткани. анемия. И что принципиально Колко важно, време? что в детстве, За да се если елиминира здоровье анемията, меняется в е детстве, необходимо различно време в необходимо различни сформировать ситуации. качественную Дори костную когато ткань. анемията е И вот елиминирана, максималный това не интенсивный рост у означава, детей че и дефицитът у на молодых желязо е людей, да, елиминиран. где-то до 20-25 лет. Но, к сожалению, Затова, современным когато молодым нивото на людей хемоглобин вид се костной нормализира, массы си струва да се пие значительно продуктът за ниже, депозит что още 3 месеца. они, Тоест, конечно, при не липса на чувствуют анемия трябва да сегодня на помните мире. за скрит Это дефицит на желязо и да го предотвратите. проблема, да, глобальная, так скажем, в современном обществе. Продуктът е Остеопороз подходящ такого независимо от рода люди диета, тоже. здраве, И, начин на конечно же, живот, възраст, существенно пол. Следващият изменился продукт, рацион който ще питания за обсъдим с вас последние днес, е десетилетия, Envitel, в който связи с съдържа чем калций. кальций может даже содержать в пище в достаточном количестве. Ще разгледаме и нейните Усваивается, възможности мы в об этом контекста на с вами дефицита говорим. на този важен Но макронутриент. при всем при этом, да, Калций особое от всички внимание, макронутриенти се несмотря на то, съдържа что в не всей тялото в жизни максимално уделять количество. внимание нужно своему здоровью и костной ткани в частности, с 30 Тя е до на 35 четвърто лет място след необходимо протеините, начинать мазнините и мероприятия, въглехидратите. осознанные по сохранению плотности костной ткани. Съответно, общото съдържание на калций в тялото на обикновен възрастен е до 1,5 кг. Или 3% от общата маса на човек. 99% от калция се намира в костната тъкан. Но всъщност можем да разглеждаме костната тъкан като депо. После 35 лет она составляет где-то 0,3-0,5% в год. У женщин до наступления менопаузы около 1%. Въпреки това, разбира се, костната плътност е много важна константа за общото здраве. Но не забравяйте за 1% от калция, който се съдържа в кръвта в свободна форма. Защото този 1% е натоварен с огромен брой жизнено важни функции на калция в организма. В този смисъл нивото на калций в кръвта е стриктна константа на хомеостазата на организма. Той е много строго контролиран от хормони, основно паращитовидния хормон. Когато нивото на калций излезе от нормалното, регулаторният процес се активира незабавно в здравото тяло. В същото време се активира друг механизъм, който поддържа нивото на калций в кръвта. Този механизъм активира абсорбцията на калция в червата и забавя отделянето му от бъбреците. Важно е да се разбере, че калциевите резерви в костната тъкан се обновяват напълно в рамките на 8-1-2 години. Преди се смятало, че е важно да се формира костна тъкан докато човек расте, т.е. до 2-0-2-5 години. И след това трябва да поддържате здравето на костите до края на живота си. Новите входове променят подхода. Оказва се, че трябва да обръщаш внимание на костната тъкан през целия си живот, защото тя е основният източник на калций. Необходимо е да се предотврати дефицит на този макронутриент през целия живот. Вы достаточно часто, я думаю, что замечали, что у многих пожилых людей меняется осанка. И она Съответно, калцият влияе на денталното здраве. в основе лежат переломы позвонков на почве остеопороза. Это очень важно. Я когда-то услышала очень хорошо. Освен това, калцият е отговорен за активирането на възбудимите клетки и структури. Това е цялата невромускулна трансмисия, от работата на вътрешните органи до свиването на скелетните мускули. Сломалась какая-то кость, перелом при остеопорозе сначала сломался, а потом упал. Это как раз Калцият регулира баланса между процесите на възбуждане и инхибиция в нервната система. Ситуация совершенно никак себя не проявляет, поэтому и немая эпидемия. Затова невролозите смятат калцият за важен елемент за поддържане на баланс и хармония. Необходим е за предаване на сигнали вътре в клетките. Тази сигнализация се осъществява с помощта на калциеви иони. Той е необходим за внедряване на генетична информация и регулира съдовия тонус, отделянето на хистамин. Калцият влияе на интензивността на алергичните реакции, както и на много други процеси в организма.
Моля, обърнете внимание, 1% от калция, съдържащ се в кръвта, изпълнява множество различни функции. Либо имеющие заболевания, при которых используются те препараты, которые способствуют развитию остеопороза. Что необходимо учесть? Конечно же, образ жизни и привычки, о них мы чуть-чуть поговорим. Това подчертава, че остеопорозата изобщо не се проявява преди да настъпи фрактурата. В риск са възрастните, жените с крехко телосложение и светла кожа, без деца или с едно дете. Разбира се, наследствеността е важна, т.е. характеристиките на структурата на костната тъкан, особеностите на метаболизма. Също така, жени, които са професионално ангажирани със спорта, поради тежки товари и риск от наранявания. Всяка фрактура води до нарушение на структурата на костната тъкан, въпреки че тя е прекалено обраснала. Фрактурите винаги са рисков фактор за развитие на остеопороза. Жени с ранна или изкуствена менопауза. Хора с заболявания, които използват лекарства, допринасящи за развитието на остеопороза. Разбира се, необходимо е да се вземат предвид начинът на живот и навиците. Необходим е акцент върху физическата активност. Физическата активност е основата, без която предотвратяването на остеопороза е невъзможно. Балансирано хранене и регулиране на теглото. Не би трябвало да има излишък или дефицит. Освен остеопорозата, дефицитът на калций причинява патология на зъбите. Калцият е необходим за дентин и зъбен емайл. Някои от първите симптоми са слабост и изтръпване в крайниците, мускулни крампи, хипертония. Рахитис е много често срещан при деца, но представлява дефицит на витамин D3 и калций. Юношите изпитват болка в костите по време на интензивен растеж, крампи в краката и неспокоен сън. Симптомите на дефицит на калций не се ограничават само до костната тъкан. Някои от първите симптоми са раздразнителност, изтръпване на пръстите и несъзнателно дълбоко дишане. За диагностициране на дефицит на калций се изследват общите ионизирани нива на калций в кръвта. Но трябва да се разбере, че нивото на калций в кръвта се поддържа нормално, докато има резерв в депото. Тъй като това е константа, това не може да е единственият индикатор за диагностициране на дефицит. Само че в никакъв случай не трябва да се ръководи от нея. Нивото на костната фракция на алкалната фосфатаза може да показва интензивна резорбция. Тоест, разрушаване на костната тъкан, включително за поддържане на нивото на калций в кръвта. Нивата на витамин D3 са пряка константа, необходима за потвърждаване на дефицита на калций. Като си има предвид ролята на витамин D3 и вкуснокалциевия метаболизъм като цяло, калцият не може да се абсорбира без него. Той не може качествено да проникне в костната тъкан, да бъде отложен там и да заеме мястото си в депото. Затова витамин D3 е включен в основните изследвания за диагностика на калциев дефицит и остеопороза. А при диагностициране на остеопороза не може да се избегне денситометрия, радиологично изследване на костната плътност. Нека преминем директно към продукта. Калцият в новия калциев продукт Envitel се намира в биодостъпни органични форми на соли. Витамин D3. Без него, както казахме, калцият не може да изпълнява своята роля. Витамин D3 подобрява усвояването на калций в червата, минерализацията и ремоделирането на костната тъкан. Той отговаря за всички етапи на метаболизма между фосфор и калций и за всички ефекти на калция. Витамин K2 е много важен витамин, а в новия продукт витамин K2 е менахинон. Тоест, той е този, който насочва калция директно към костната тъкан. Той предотвратява отлагането на калций във вътрешните органи, меките тъкани и стените на съдовете. Тоест, предотвратява минерализацията на кръвоносните съдове и вътрешните органи. Знаете, че при възрастните хора много често съдовете стават твърди и засегнати от атеросклероза. Този калций се отлага в стените на кръвоносните съдове, придавайки им твърдост. Витамин K2 осигурява доставката на калций към костната тъкан. Витамин А е важен, защото регулира работата на остеобластите, т.е. клетките на костната тъкан. Освен това, витамин А регулира синтеза на протеини, свързващи калций, в червата. Т.е. усвояването на калций. Витамин С, цинк и силиций са необходими за синтеза на висококачествен колаген. Витамин B6 е от съществено значение за транспортирането на магнезий и ефектите на калция. Манганът е необходим за изграждането на костната матрица. Затова в този нов продукт калцият е в биодостъпна форма в добра доза от 609 mg.
Освен това бих искал да обърна вниманието ви на факта, че напоследък бяха обсъждани въпросите с дозите. Вероятно сте попадали на храни, лекарства, при които дозите са по-високи от 1000 mg. Всъщност напоследък се обсъжда, че такива дози могат да причинят повече вреда, отколкото полза. Това се дължи на факта, че калцият се отлага не само в костната тъкан. Важното е, че калцият се използва по-добре в малко по-малки дози. Още по-важно е калцият да съдържа всички необходими микроелементи за нормалния му метаболизъм. Какви са основните предимства на новия продукт? Висока бионаличност. Различни органични форми на калций, които осигуряват добра, висока бионаличност. И ефективна доза в дневна доза. Той е малък. Калций в комбинация с почти пълен спектър от калциеви са енергични микронутриенти. Всички тези микронутриенти, за които говорихме и които са необходими, присъстват в този продукт. Липсва само магнезий. Това е и макронутриент, който е необходим в доста голямо количество. Доста трудно е да се включи всичко в една дневна доза, затова магнезият най-често се отделя. Но без магнезий нито висококачествена костна тъкан, нито всички ефекти на калция са възможни. Изключително важно е всички продукти с калций да са по-ефективни за прием вечер. Освен това е по-добре да се приема калций отделно от храните, съдържащи калций и други хранителни добавки. С вечерната храна се усвоява по-добре. За кого е този продукт? За всички тези категории хора, за които говорихме, всъщност за всеки възрастен. Защото костната тъкан се обновява на всеки 8-1-2 години. Специална рискова група са жените, особено тези, които се занимават с професионален спорт. За възрастни хора от всякакъв пол. Това е сериозен проблем – дефицит на калций в напреднала възраст. Хормоналният баланс се променя, особено при жените. Абсорбцията на всякакви вещества като цяло също се влошава. За жени над 40 това е абсолютно необходимо. За всички, които са внимателни към здравето си и избират не само продукти с калций. За тези, които разбират как работят определени компоненти и оценяват ползите от сложен продукт. А този продукт съдържа абсолютно всички калциев синергисти и вече е в нашата колекция. Отделно бих искал да кажа няколко думи за ролята на физическата активност, за да насоча вниманието ви. Това е начин за поддържане на костната плътност и изграждане на костна маса, както и за поддържане на нейния връх. Физическата активност е необходима както по време на растежа за формиране на пиковата костна маса, така и на всяка възраст. Дори най-честата физическа активност намалява загубата на костна маса с 1% годишно. А силовите упражнения увеличават костната плътност дори при възрастни хора. Кроме всего прочего, абсолютно в любом возрасте, даже самая обычная физическая активность сокращает на 1% в год потерю костной массы. А силовые упражнения способствуют... Това е много важен момент. С развити мускули се поддържа мускулният тонус и рискът от травми намалява. Това е важно за хора от всички възрасти, особено за възрастните. В същото време физическата активност не е задължително да е много тежка. Анализирахме два отлични продукта с обновен състав, които са включени в асортимента на компанията. Благодаря за вниманието. Пожелавам ти здраве и всичко най-добро. Сейчас в ассортимент компании. Желаю вам здоровья и всего самого хорошего.